Известни български писатели и историци гостуваха в Шумен в рамките на националните културни празници Албена 2020. Проявата се състоя в регионална библиотека Стилиан Челенгиров и събра почитатели на изящната словесност и историята. Всяка година търсим нови форми, нови автори, нови творби. Тази година, в условията на тази криза и пандемия, решихме да сменим не само авторите с новите им заглавия, ще кажа няколко думи за тях, но и подхода. Бяхме в Смядово, в музея, вчера в Разград, отутре ни предстоят срещи предимно на открито в музеи, в градинки, така да се каже, за да се срещнем с по-голяма, по-широка аудитория. Особено акцент ще бъде поставен на годишнината от подписването на Краевската спогодба, 80 години. През годините в празниците са участвали някои от най-известните автори и историци. Тази година представяме новите творби на поетите Боян Ангелов, Атанас Звездинов, Петър Андасаров, Димитър Калев, белетристите Любомир Котев, народопсихолога, етнографа, историка Стоян Райчевски. Ще открием една изложба с нови творби на талантливия художник Владимир Пенев в галерия Ларго във Варна. А в друга галерия във Варна, Тереза Зиковска, ще има едно голямо литературно четене с споменатите автори. През тази година в инициативата са включени няколко български града, като Разград, Шумен, Каварна, Варна, Генерал Тошево, Смядово и Добрич, както и по-малки селища.